Здравей, Лелео Марги, на гости съм при теб. Здрасти, Както се добър вечер. разбрахме, днеска съм дошъл, за да направим един запис за село Котугирци, откъдето ти произхождаш, както и моят баща. И реших така за цялото село, за паметта на всички наши близки, да направя този материал. Кажи ми сега, Котугирци, близко ли ти е? За мен Котугирци е най-близко и най-близко до сърцето. Аз цяла нощ съм в Котугирци. В мислите си, в спомените си, във всичко съм в Котугирци. През деня си върша работа и не съм в Котугирци. Това е. За мен е близко и никога няма да бъде далеч. Ясно, ясно, ясно. Там съм била плът от 14 годишна възраст, от тук нататък, вън от Котугирци, но всичко друго е по-далеч, е Котугирци най-близко. Добре, благодаря ти. Сега ще почнем самият разказ, за да видим какво ще излезе от всичко това. Така и вече сме към същността на въпроса за село Котугирци, произход, име. Виждам, че си приготвила книги, които са писани от тебе и от други хора, твои близки. Кажи ми нещо за този материал, който държиш в себе си. Когато говорим за Котугирци, на първо време се набива в очи името му. Всеки, при когото кажеш Котугирци, се чашва и казва, какво е това име? И затова се налага да започна от самото име. Името Котугирци произхожда от името на Богомилска секта. Учението на богомилите, както известно, е разпространено в България някъде от 10 век до към 14-15, може би по-късно, вече подробности не зная по този въпрос, но по това време то е разпространявано главно в югозападна, да не кажа изключително в югозападна България, и сигурно има някаква ясна връзка с Котугирци. Думата Котугир, ако трябва специално етимологично да се занимая с нея, според Петър Добрев, известния учен, има значение учен човек. А като кажем учен човек, неволно си задаваме въпроса, каква наука в такова село, дето сега има хора, които живеят постоянно по-малко от пръстите на двете ръце, а максималният му брой е малко над 500 души, които са наброявали в селото през 1926 година. Това е максималният брой. Но явно ще е имало връзка с науки и с учени, защото по мест спомени на нашите стареи, както ние си изразяваме, то ще рече предци, в Котугирци има место, с което се нарича манастир. А освен това, съществува един път, който се нарича манастирски път и се и води от този манастир до Крива Паланка, където е манастир Свети Яхим Осоговски. На мястото, което се нарича манастиро, сега е построена селската черква, през 1908 година е осветена. И сега продължават хората да не казват черквата, да казват отиваме на манастир. Очевидно има връзка с наличността на някакъв манастир, но исторически сведения до сега там не са открити. Има обаче археологични материали, намерени са неща, които говорят, че там имало някакъв живот, но това може да се каже думата само точната наука. Аз не съм специалист в тази област, за съжаление, и не мога да кажа повече. Кажи ми нещо и за книгите, които държиш. Ами, за Котугирци по този въпрос, даже е включено също, което говоря, има написани няколко книги, даже една в момента не е. Покажи ми коричката, да видя. Ага. Първата книга по този въпрос е Село Котугирци, минало и настояще. Тя е написана от Павел Спиров и Христина Спирова Никова. Малко да се похваля, идеята за написването на книгата излезе от мен, но те я написаха като познавачи на историята, на личните данни, спомени така нататък, за които си не позле от мен и са написали една книга, която според мен заслужава внимание. Така, аз виждам, че е излязла 2003 година и само за да поясна, двамата автори са твоите брат и сестра. Да, брат и сестра ми са.
Така, благодаря ти. Следващата, коя ще ни другата покажеш? Другата книга е от по-големия ми брат, Мирес Пиров. Тя е Чудният шепот на Стублица. Стублица е ливада, която се намира в района на Манастиро, т.е. на сегашната черква. Там има хубав извор, красиво място. И той е написал нещата, които се знаят като спомен за Манастиро също. Това, което аз ви казах до сега, разбира се, с повече подробности, но може би сега не е място и време да се говори повече. Във връзка с Манастиро обаче, в една от другите махали на селото, Каменски дол, която е най-западната махала, има място, където, което смята, че е било манастирски кошари ли, складове ли, какво ли, и също го свързват хората с манастира, но за съжаление хората, от които знаят това, не можах да видя повече пъти, за да разбера повече подробности. Но думата манастирски път съществува и при тях. Манастирски път, манастир. И те знаят, че пътя отива до Крива Паланка. Така, а третата? Третата книга е малко по-специална. Тя е Село Котогирци, народни обичаи и умотворения. Тя е от моя милост. Така. И обхваща материали, които са малко по-различни от тези, които са до тук. Основно какви обичаи има сега в селото, които, някои от които се пазят от дълбока древност. Голяма част от тях са християнски, но други явно не са християнски, както името на даден обичай, така и самото му празнуване, но съществуват такива. Включени са така наречените селски служби тук, които се празнуват от дадена махала или от цялото село, а и лични служби, така наречени, на друго място ги наричат светци, защото са в памет на даден светец, когото свързват с дадено бедствие и след това преодоляно, или заболяване на даден човек и оздравял по времето на празника на този светец и на него е службата посветена. Можеш, ако обичаш, да ми кажеш какво искаш да допълниш. Слушам те! За село Котогирци е писано от известни учени. Първият от тях е Йордан Иванов, който в труда си Богомилски книги и легенди пише за произхода на името на селото. Член-кореспондентът на БАН, пък, Йордан Захариев, е автор на обширен, изчерпателен труд. Така? Каменица, географско-етнографско изучване, в който е отделено подобаващо място на село Котоец. Край. Това е всичко. Чух, че на няколко пъти споменаваш манастира. Това нарочно ли е продължено и ударението е на Ато и така се казва вашия край, или има специално значение наричането на манастир Манастиро? Това е по нашия диалект. Аз в момента работя върху културистския диалект и много от ударенията на думи, които са напълно литературно, ударението е друго. Това е на местен диалект манастир, а не манастир. Ясно разбрахте. Искаш да споменеш още два източника книги? Ами, една от по-новите книги, след тези, които казах, е книгата на Благой Анастасов Същинска Каменица. Защото село Котогирци спада в района Каменица, т.е. котловина, която се сключва между Осоговската планина и Чудинските и Лисички възвишения. И през която минава пътя София, Гюешево, Крива Паланка, Скопие и така нататък. А Каменица е географска територия? Каменица е географска територия, в нея се включват редица села, в това число и село Котогирци. Там се говори за него. Стои малко. А трета имаш ли, казваш, още една книга? В момента ми изкуш. Има освен това
вече и книги за отделни фамилии, каквато е книгата Социнския род. Защото в Котуирци сигурно ще ме попиташ и за това. В Котуирци, както във всяко село, има няколко рода. Един от големите родове в Котуирци е Социнския и има книга Социнския род. Соцински. Добре, като сме сега при родовете, я ми кажи най-известните родове. Знам, че има Спирови, Стови, от който е баща ми. Ето сега ми казваш този трети род. Какви други родове има? Това, което спомена току-що, са нашите, така наречени от теб родове, това не са родове, това са фамилии. Така. Или големите семейства. Родовете са онези жители на Котуирци, които са дошли по тези места. Сега стигаме до мястото за население на Котуирци. Така. От исторически източници е известно, само за не повече или по-малко нещо за населението на тези места след 16 век. Защото най-старото, което казахме за богомилите, не се знае нищо за това население, повече от това, което знае историята за учението. Така. До 16 век там сигурно имало население, но някъде през 16 век там това население изчезнало и няма никакви сведения, че там имало хора. Не са известни причините. На времето са при природни бедствия са загивали хората или при чума и така нататък, но не се знае, така поне е според историците, които са се занимавали. Добре, а чакай да те питам. Да. Сега, село Котугерци е основано от богомилите или съществувало село там с друго име и след това, когато са дошли котугерците, е преименувано на Котугерци от Котугерите. Котугерци. Защото гледам и на табелката, пише Котугерци. Писали си по хора, които не са съдържали. Аха, я за това се чуда, кое е истинското. Котугерци. Значи не е Котугерци, както и на табелката, е Котугерци. Даже някои пишат Котугерци. До селото е Котугерци. Котугерци. Името от Котугери, а както казах вече, Котугери е богомилска секта. Богомилското учение в първоначалния си вид е имало едно съдържание, после постепенно почва да се роят секти. Известни са или имена на самото, на самите котугери или секти на богомилите, освен котугери, турбеши, бабуни. Когато учението се разпростира и на запад, там добиват другите държави други имена. Например, в Италия известно като патарени, във Франция известно като обигойци, но на всички известно, че това учение идва от изток, а нашите историци и други, които занимават с това учение, знаят, че това всичко е плод на богомилското учение. Да. Населението, тогавашното, няма абсолютно никакъв спомен, няма и писмени източници, какво население е живяло тогава там. Не знаем. Знаем само името, това е останало спомен. По-късно, както казах, населението, което е някъде през средновековие, по-късното средновековие, до към 16 век, при падане по турско робство и прочее, по нещо има, и имена на села и прочее, но след това казано е, че по неизвестни причини населението изчезва и се налага отново цяла Каменица да се заселва, не само като Ирси, да се заселва отново и тогава идват първите заселници, и първите родове, сега известните родове. Един от големите родове е Кючинския род. Друг род е Соцински род. Трети е Пейчовски. И всички идват от различни места, не са от едно място. Всеки род би трябвало да си знае откъде идва, но някои не знаят. Със сигурност си знаят происхода Кючински и Соцински род. Ковачевски род също си знаят откъде идват. Но други не знаят откъде са дошли. Или може би от по-близки села, а там са дошли пък от по-далече. Ако трябва да кажа по нещо за тези родове, бих го казала. Само да те попитам нещо. Тъй като самото село е почти 1000 метра над морска височина. 1930 е средата на махала Попово. Така, доколкото знам, те са 3, 4 или 5 махали, пръснати в, може би, някъде около между 15 и 20 квадратни километра.
А, означава ли, че всеки род е имал отделна махала и на това се обосновава, нали, различните махали? И всъщност защо е обособено така на различни махали? Там терена позволява и да е имала една компактна населена територия. Просто чудно ми, ако можеш да ми дадеш някакво обяснение. Възможното обяснение е гонението на богомилите от средните векове. Те са били изгонвани и няма хора там. Новите хора, като идват, търсят поминък. Но понеже има някакви следи от поминък на минали хора, всеки търси най-удобното място за заселване. Съобразно с това какъв поминък може да има. А единственият възможен поминък тогава е бил скотовътство. Гледали са овце и едър рогат добитък за обработка и кон като единствено транспортно средство. И като така са гледали, където има някакво местенце, което на местен дилект казва свъртинка, да може да се свъртят там, се образували махала. Този род се заселва, като идва другият, за него няма да има място, той ще търси другаде, където малко или много е обезлесено, защото в миналото навсякъде там има гори. Да. Даже преди време ми гостуваше една моя приятелка лесовът, като дойде там, каза: о, ама вие сте унищожили толкова гори тук да създадете село. Но то не е село, отделни махали, но действително грижата ми била да си намерят местенце, което да могат да обезлесят и да имат и нивички, освен скотовътство. И оттам след това и махалите някой път добиват името на фамилията. Тази махала, тези два рода, пардон, Тюрчински и Цоцински, се заселват в махала Попово. Ето още една връзка с богомилското движение. Не е известно защо махалата се нарича Попово, защото тя е в непосредствена близост до манастира. Или сегашната черква. Тази махала, която е непосредствено до него, тя се нарича Поповска махала. Случайно не може да дойде това име, Поповска махала. Значи имало е някакъв духовен облик това място там, за да го наричат Поповска махала. Местни жители някой път казват: ами тогава тук имало много попове, пак го свързват с манастира. А до по-късно време, вече през от 30-те години нататък, откакто помня аз, на една от местностите в най-южния край на махалата съществува местност, където има определено старини от някои населения, защото има гробища. Така наречената местност Чукарка. И там има също така вековни овощни дървета, което е плод от човешка дейност. И освен това, много ясни следи от гробове и за един гроб, а под някой каза, че били два, но аз не помня два, за един гроб казаха, че бил Поповия гроб. И така го наричаха Поповия гроб. Значи явно, че тук има някаква връзка с наличие на духовни средища. Ерго, манастир или черква ли, какво ли има връзка с този манастир там горе на най-високата част. Сега за происхода на жителите, ако трябва да кажа. Тя ми кажи за Спирови и Стоеви от кой род? Ние сме от Кюрчинския род. Кюрчински. Твоя милост и аз сме от Кюрчинския род и ще кажа тогава най-напред за Кюрчинския род. А те откъде идват? Кюрчинския род. Чувал съм, че някъде от Враня. От Враня. Враня, което е някогашна Моравска България. Сега обаче това е сръбска територия. Така. Един от представителите на Кюрчинския род дошли от там от това най-стария прародител, моите близки в нашия дилет казват дядо, прадядо, прапрадядо, не казват, а казват парадядо. Да, той ще рече най-далечния прадядо. Парадядо. Нашия парадядо, т.е. най-далечния прадядо, е бил Станко, това знаем. Негови синове са били трима. Цветко, Петре, по-рачински Цветко, Петре и Йосе. Съответно Петра и Йосе. Та, синове на Цветко са били Риста,
което ще рече Христо литературно, Янко. А сега? Е, нищо да не се притеснава. Чакай, Христо и Янко. Двамата синове и дъщери. И дъщери, чакай да не подценяваме женската челят. Аз съм жена и най-малко аз трябва да допусна да, да не се споменат жените. Значи и дъщери. Значи Христо и Янко каза синовете. Дъщерите Стоименка, Елена и Мария. Три дъщери. Така. Сега, от, от фамилията на Христо имаме синове. Петима синове, ако трябва да ги изброя. Те са Раденко, Георги, Спиро, Антон, Верин и една дъщеря, Сава, която аз не съм сигурен, но мисля, че тя е била първото дете, а след това синовете. Тези синове всички живеят в България сегашна, с изключение на втория Георги, който на времето е бил даден от майка си, съпругата на баща им, а бащата на, на тези деца на Христовите. Христовите деца е Стоюр, е неговия син. Неговата жена Божийка е от западните покрайнини. Ага. Тя дава втория си син на брат си в западните покрайнини, който нямал деца. Така че в България остават четирима синове на Стоюр. Стоюр е един от синовете на Христа. Значи Христовите синове, не съм ги казала, нали? Аз казах... Казах. Не, казах Цветковите. Е, каза и Раденко, и Спиро, и така. Не, чакай, не съм казал синовете на Христа. Добре. Значи, налага се да повторя, съжалявам. Значи, казах тримата синове на този, на най-стария, на Станко. Това казах, може ли да се проведе отново? На добре, Станко синовете. Добре. Така, а след това синовете пък на отделните. На Цветко са Христа, Янко и, и дъщерите, които изброих вече. Така. Стоименка, Елена и... Христо. И Христо. Така. И вече на Христо децата, на Христо децата са вече Раденко, Георги, Спиро. Да, Раденко са... Чакай, какво каза? Раденко... На Христо... Стой, да. Грешка. На Христо синовете. Стоюр, ето пропускам. На Христо синовете. Ти може там да проверяваш. Е, сега... Ще го правим. На Христо синовете са... Момент. На Дедариста... На Дедариста синовете са... Нено, Стоюр. Това са синовете. Двама сина има дедо. Христа, Нено и Стоюр и... Чакай. Добре, не се притеснявай. Това случай не е чак толкова важно. Важен, чакай. Те сме пряко ние. Нено и Стоюр. Нено и Стоюр са синовете. А, дъщерите. А, Йованка, Бона и Руска. Това са на Христа. Три дъщери и двама синове. Така, така. Сега. Това говорим всичко за рода кюрчински. Всичко за кюрчинци. Това кюрчинци, кюрчинци. Хванали сме един от синовете, потомци на кюрчинци. Така, така. Добре, нека, защото на аудиторията може да не е чак толкова интересно вече родословното дърво. Ако имаш нещо в общ глобален план да ми кажеш, като обобщение за котугерци, кажи ми го сега, защото след това ще минем към друг вид запис. Аха. Ами, общо за котугерци, това най-големите фамилии са Кючинска, Социнска, Ковачевска и други по-малки, Бабаянинска, има друга.
и по-нататък не ги знаела. Да, ти ми каза, че някъде началото на 20-те години селото е набравило около 500 души, сега не се броят и на двете ръце. Така. Въобще има ли там постоянни жители в момент? Сега постоянни жители са две двойки, абсолютно сигурно, третата не е съвсем сигурна. Значи тези две двойки са, едната е в така наречената средна махала. Апропо, пропусна, Кутуниси, ако трябва глобално да го определяме, има три основни махали. Поповска, която казах, дето е манастира. След това средна махала, която е на запад от нея, в която се намира Ковачевския род и други няколко рода, които не знаем всички в подробности. И най-назапад Каменски дол. А вътре в рамките на всяка една от тези махали има подмахали, които носят имената на отделните роди. А вие в коя махала сте? Ние сме Поповската махала. Поповската махала. Поповската махала. Което е над гарата се пада. Не е над гарата, а малко на изток. Така да е, малко на изток над гарата. Това е Поповската махала. Да, защото оттатък ЖП линията има също други. Точно където е спирката, малко на изток е Поповска махала. Кантона, дето е кантон, точно отгоре е Поповската махала. След това точно където е спирката и където е прелеза на ЖП линията, нагоре по височината е средната махала и най-назапад Каменски долска махала. Това са трите махали. В допълнение към казаното трябва да кажа за дядо Димитър, който е брат на Нено Стоя Христови. Добре, благодаря ти, това е важно уточнение. Вече стигнахме до Кутугирци. И това е пътят, който води до него. Има ЖП линия наблизо. И сега влизаме в самото Кутугирци, което е на махали. Това е пътят, който продължава за Кутугирци. А тук долу под нас се намира железопътната линия, която отива до Гюешево и спирка Кутугирци. И така. След интересният разказ на Леля Марги ще ви запозная с някои основни данни за село Кутугирци. То за пръв път се споменава в регистъра на джелепкешаните от 1576 година под името Кутугирци. Името се свързва с разпространение на богомилството през средните векове по тези земи. Кутугири на прабългарски означава просветени хора, жреци. Селото се намира в северната част на географската област Каменица. Разположено е в Чудинска планина по левите южни склонове на река Бистрица и левия и приток река Коприва. На северозапад достига държавната граница на Република Сърбия. Кутугирци отстои на 22 км северозападно от Кюстендил. Климатът е умерен, преходно континентален с полупланински характер. След археологически разкопи са описани следните старини. Праисторическо селище. Намира се на километър и 200-300 метра юг-югоизток от църквата в местността Долна падина, махала Цоцинци, на височина около 900 метра. Тракийско и антично селище с некропол и оброк напира се приблизително на километър юг-юг-исток от църквата в местността Чукарката в махала Цоцинци на височина около 920 метра.
Вероятно некрополът е свързан с предходно селище. Късно антично селище и оброк. Намира се на километър и 600-700 метра югозапад от църквата в местността Рамняк. При средна махала на височина 1200-1250 метра. Тук се намира оброчището Свети Йоан Билобер, Еньовден. Според местното предание това е мястото на един от трите средновековни манастири, съществували в село Котогирци. Друга старина е средновековното селище. Намира се на 2 км и 200 метра южно от църквата в местността селище на надморска височина 790 метра. Разположено върху речна тераса на левият бряг на река Бистрица, близост до кметството. Църква намира се в местността Манастиро, източно от извора Стублица на височина 1170 метра. Според местното предание тук се намирал най-големият от трите средновековни манастири, съществували в землището на селото. Като старина може да се спомена и манастирският път. Според местни предания в землището на селото имало три манастира, филиали на големият кривопланешки манастир Свети Йоаким Осоговски. Гробищата се намират на спирка Леска. Също може да се нарече старина. Като цяло селото е пръснато на махали. Голяма част от територията е терен, който е силно пресечен. Състои се от следните махали. Баба Янинци, селище Поповска, включваща 4 подмахали, Цоцинци, Търновци, Долни Кюрчинци и Горни Кюрчинци, Славеевци, Пейчовци, Средна махала с няколко подмахали, Елинкина, Присоярци, Ковачевци, Табанци, Миленови, Рипчини или Мишеви, Каменски дол, Горен и Долен, циганска махала, която в миналото е била най-голямата в Каменица, 7 къщи. Най-висока кота е махала Славеевци на около 1250 метра, а най-ниска е махала селище в района на ЖП Спирката. В местните предания се споменава, че тук са живели латинци. Най-старите фамилии в селото са цоцинци и кюрчинци. Заселили се тук около 1740 година след последното обезлюдяване, което е станало в краят на 17 век. От 1883 година Котогирци административно е към община Долно село. А от 1952 година кметството към тази община заедно с Горбановци. След 2007 година кметството е закрито и селото
е към кметството в Долно село, община Кюстендил. В края на руското робство, близо половината къщи, 30 от общо 71, са били кесемджийски, което наложило дълго след освобождението хората да заплащат земите си чрез Българската земеделска банка. Така, основен поминък в миналото са били земеделие и животновътство. Поради трудности с изхранването на доста семейства, зърното е стигало само до средата на зимата. Високите данъци също притеснявали хората. Някои мъже са ходили на работа в София и Перник, рилските водопроводи, дори в Румъния. Други са работили по поддръжка на ЖП линията, както и моят дядо Раденко по бащина линия, на когото съм кръстен. Развити са били домашните занаяти. Имало е доста хора с музикални наклонности, свирили на тамбура, гадулка, гайда, кавал. Църквата Свети Яким е изградена през 1905 година в местността Стублица или Манастиро, главно с дарение от местното население и околните села, събирани няколко години. На 16 август тук се провежда служба Курбан. Починалите се погребват в три места – Въртежка, Бучирит и Долно село. Начално училище е открито през 1924 година. До тогава децата, основно момчета, са учили в Долно село. Прогимназия е имал в Гюешево, а от 1932 година и в Долно село. Началното училище съществува до 1965 година и е закрито поради липса на деца. Селото с най-отдалечени махали и къщи е електрифицирано през 1966 година. Махалите са водоснабдени с студена и пивка вода от местни водоизточници. Периода 67-1968 година. Пътища има до всички махали, но напоследък не са много добре поддържани. По край селото минава и ЖП линия, която свързва Кюстендил с Гюешево. През самото село има асфалтов път и през лятото има автобусна връзка с Кюстендил. В селото е имало местни лечители, които помагали, когато някой имал нужда. Навяхвания, щупвания, различни заболявания, а също и акуширали. От 1912 до 2000 година медицинското обслужване е извършено от здравната служба в Долно село. След това и в момента малкото останали възрастни хора се обслужват от личният лекар на село Гърляно. Непосредствено до училището, това е бившето кметство, през 1949 година е построен паметник на загиналите 30 души от селото във войните 1912-1945 година. Тук на 6 септември
на поляната до паметника редовно се провеждат възстановената войнишка служба в памет на загиналите, започнала още през 1925 година. Тя се посещава масово от местни и бивши жители, техните потомци, гости от съседни села и Кюстендил. Раздава се курбан, отбелязва се Съединението на България 1885 година. На поляната се подреждат общи трапези, звучи музика, вият се хора. Доста махали вече са обезлюдени. Къщите се рушат. В момента постоянни жители в селото са 9-10 души, а през лятото се увеличават. Те обработват маломерни поливни площи за семейни нужди. От десетина години в махалата Цоцинци се наблюдава слабо активизиране на много старо свлачище. За сега е засегната само една къща. Чистият въздух, обогатен с кислород от изобилната листна маса, на смесената гора, ухаеща на билки, правят престоят тук приятен и полезен. Панорамата, която се открива на изток, е необикновена и красива. Вижда се Лисец, Кремнишката котловина, а в далечината Осоговската планина с нейните заснежени върхове. Чак до средата на юли. Всичко това добре се наблюдава от най-високите части на село Котогирци. Като цяло районът е подходящ за туризъм. Примерно до църквата Свети Яким, където на 16 август извършва служба курбан посветен на светците. Може да се отиде и до най-високият в Чудинската планина връх Арамлия, висок близо 1500 метра. От него се стига от спирка Котогирци. И така, това беше първа част. Очаквайте след време да имаме и втора част и ще помоля хората, които са съпричастни за всичко, което могат да допринесат за по-богатото представяне на следващият филм, да ми пишат на имейла, нуждая се от снимки, архивни материали за бита и културата на котогирчани. Също така, ако имате интересни легенди и предания. Благодаря ви много и до скоро! Фантастична панорама. Насреща се виждат още къщи, може би. Това е част от пътя в движение.